и шампион в 9-те летни университетски спортни игри Каранево 2020 е Медицински университет Варна с 165,5 точки. Медицински университет Варна е комплексен победител в 9-те летни университетски спортни игри. Студентите се състезаваха в няколко дисциплини – плажни футбол, волейбол, тенис, тенис на маса, баскетбол 3x3, плуване. Имаше и плажна щафета. На Медицински университет Варна, достойни участници, истински спортисти и студенти. Тази година представането на нашите студенти беше повече от прекрасно, тъй като за първи път студентите от Медицинския университет Варна завоюваха златното отличие в комплексното класиране, нещо, което не се е случвало досега в 9-годишната история на тези състезания. Били сме победители в отделни спортове и в отделни дисциплини, но комплексен победител от летните университетски игри ставаме за първи път. В състезанията се включиха 12 висши учебни заведения. От Медицински университет Варна участваха около 60 студенти. Изключително доволен съм. Играхме много добре, изкарахме много медали на всички дисциплини и като цяло съм много доволен от цялостното ни представяне. Аз участвах като състезател в отбора по плуване. Участвах в дисциплините 100 метра гръб, 100 метра крол и 200 метра съчетано. Аз състезавах в плажен тенис. При мъже и при смесени двойки. При мъжете вземахме бронзов медал, а при смесените двойки се квалифицирахме за четвърт финал. Съответно, там не успяхме да продължим, но отново от нашия университет взеха първо място на смесените двойки. Дисциплините, които полагах, са 50 метра съборен стил, 50 метра делфин, 200 метра съчетано и 100 метра брус. Като успях да завоювам злата на 50 делфин, 50 свободен и 100 брус, на 200 съчетано останах втори. Аз участвах при плажен волейбол. Участвахме с 2 двойки, взехме 2-ро и 5-то място. За мен беше едно ново изживяване. Видях, че Медицински университет просто е най-доброто нещо, което можеше да се случи, т.е. да ми приемат. И видях, че всички сме едно голямо семейство и се подкрепяме. Ние винаги се представяме силно. Този път успяхме да станем първи, абсолютно заслужено. Благодарение на колектива. Колектива не включва само състезателите, а и началството. Защото те ни осигуряват базата, на която тренираме. И просто без тези тренировки няма как да постигнем тези резултати. Началото полага големи усилия да ни осигури условия, в които да тренираме. Аз участвам в волейбола, тренираме 3 пъти в седмицата. И просто няма какво повече да се желая. Благодаря много на нашия тренер Стоян Михайлов за предоставената възможност и на ръководството на Медицинския университет Варна. Искам да изкажа своята благодарност на всички студенти, които участваха и защитиха честта на университета, на всички колеги треньори, които работиха с отборите и направиха така, че тази трудна и тежка ситуация с пандемията от COVID-19 да не се отрази върху представянето на нашите студенти и достойно защитиха честта на университета. Разбира се, огромна благодарност и за ръководството на университета, които по всякакъв начин подкрепят развитието на спорта и изповядват идеята, че няма уважаващ себе си университет без добре развиващ се спорт в него.